На мен вече е старши треньор на Лудогорец Димитър Димитров. Господин Димитров, равенство с доста променен състав. Доволен ли сте от това, което видяхте от футболистите, които не получаваха чак толкова много шансове през тази кампания? Вижте, играха и около 5 човека, 6 от втория състав нашия, млади футболисти на 18-19 години. Няма как да съм недоволен от показаното и тренера, защото ако трябва да бъдем максимално откровени и честни, нашия отбор днес трябва да съжалява, че не спечели. Имаше толкова много голове положение, освен и Греда. Толкова голове положение и с основния състав не сме правили навън, ако трябва да бъде честен, но просто щастието Фортуна не беше обърнала град днеска. Но като цяло съм доволен, защото смятам, че нашия отбор заслужаваше повече победа. Сам казахте, видяхме много млади момчета. Има ли готови от тях за първи отбор? Защото повечето от тях играят за вторият тим на Лудогорец. Ами вижте, разбира се, имат качества тези момчета, но тях зависи да, така, да надградат, защото видно е, че в отношение на физиката, на кондицията е отстъпват значително на батковците. Смятам, че в този аспект трябва да се работи изключително много, за да бъдат пълноценни в първия състав, но като качества, като възможности и потенциал имат, всичко зависи от тях, разбира се, от тук нататък. Споменахте за пропуските, които направихте в предни позиции. Това притеснява ли ви, защото в голяма част от тях бе замесен един от основните футболисти на Лудогорец, Якоб Швирчок? Ами да, днес и той имаше изключително много положение в интерес на истината, нали, освен и Доминик там Гредата и други положения, които създадахме, но наистина той пропусна много. Надявам се това да е бил лош ден за него, защото смятам, че той е тип футболисти, които умеят да реализират. Предполагам, не сте доволен от начина, по който допуснахте изравнителен гол, буквално секунди след като бяхте повели. Ами ако трябва да бъда честен, не си спомням бюро да имаха някакво чисто голо положение. То даже и това не беше голо положение, чисто ако стана гол, но има го това нещо в футбола. Когато има неписано право, като не вкарваш толкова много положение, накрая бяхме наказани без положение. Съвсем нормално. Едно от младите момчета успя да отбележи своя първи гол в първа професионална лига. Няколко думи за него, защото със сигурност това е много специален момент за Денислав Александров. Естествено, че е специален. Мисля, че той ще го запомни дълго този дебют с гол. Доминик, ако удари Греда, може би той ще да запомни втория си мач в А-група с гол. Но, казвам, радващо е, че момчета имат качества, радващо е, че ти показват така и потенциала, с който имат. От тук нататък, казвам, бъдещето зависи изключително само от тях. И понеже говорим за бъдеще, Димо Бакалов вече обяви в нашия ефир, че ще бъде част от Догорец. Има ли други футболисти, които са сигурни за следващата кампания? Заговори се и за нигерийски състезател, който трябва да е в Лудогорец. Какво е ситуацията около него? Вижте, ако има нещо официално, ще го разберете. За сега това са само догадки. Разбира се, работи се в отношение на селекцията, но ако има нещо сигурно, ние ще го обявим съвсем официално. Благодаря, успех! Това бе мнението на Димитър Димитров след равенството на Лудогорец. 1-1 при визит на Берое.